السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت بلال Hazrat Bilal raziyallahu anhu za него разказахме за това в една традиция. Абдулла бин Бурайда от баща си каза, че ден сутрин пророк саллаллаху алейхи ва саллям питал Хазрат Билал, викал и питал, че о Билал, какво стана, че ти си в рая пред мен? Когато влязох в рая вечер и слушах стъпките ти пред мен, Хазрат Билал каза, че когато зовя азан, два рекат нефл молитва се моля и когато вузу свърши, пак правя се измия и мисля, че това е задължително за мен тези две реката да се моля. Пророк съм каза, че за това така стана. В друга традиция така пише, че Абу Хурайра разияллаху анху каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Билал сутрин каза, че Билал кажи на мен, че най-хубавият хубава работа, която се вършил в рая, защото слушах стъпките ти в рая. А Билал каза, че не върших някаква друга добрина, че през деня или вечер, когато се измих, вузу правих и с този вузу се молих два раката, колко беше възможно за мен. Това пише в Бухари. Това не означава, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям той не беше пред него, но и чистота и скрито се молеше. Затова Бог дал му това място, че той е в рая. Така той беше с пророка саллаллаху, както в съвета, както в миналият традиция, че в Байрам за Билал, вземайки копие, пред пророка саллаллаху вървеше и към кибла, към Каба той ставеше това копие и така пророк саллаллаху молеше Байрам намаз. Това заради него, че той пазеше чистота и да се молеше, затова Бог е дарил това на него, че той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям и пророк саллаллаху гледа на него така в гледка. В една традиция пише, че пророк саллаллаху каза, че когато през вечерта отидох към рая, слушах стъпките. Аз казах съм Джибраил,
че къде от това идват стъпките, шум за стъпките. Той каза, това е Билал. Абу Бакър каза, че дано аз да се ражда от майка на Билал и баща на Билал да е моя баща и аз съм като Билал. Колко е хубаво място за онзи Билал, на когото биха, мислейки, че той е един нищожен човек. Хаза Билал, за Билал, Абу Бакър саллаллаху каза, че дано аз да съм Билал. Аз Мирза Башир Ахмед Сахиб за първите последователи разказвайки каза, че Билал бин Рабаха, който беше слуга на Умайя бин Халаф, предселвайки в Медина, той зовеше азан, но след пророка саллаллаху алейхи ва саллям той изоставил да зове азан, но по времето на Умар разияллаху анху победиха Сирия. Един път за когото Умар каза, той пак се зови. И така всичките помниха времето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И той самия, и той Умар, и другите последователи, които бяха там, толкова плачиха, че много плачиха. А Билал почти много обичаше на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Когато той почина, Умар каза, че днес глава на мусулманите почина. Затова втория халиф, говорейки пред жените Ахмадийни, каза, че този стих това каза и разказвайки за това, разказвайки за Билал каза, че само едно нещо има, което ще изостави. И това е, че тези добрини, които ще оставят след човека, тези работи ще бъдат вечни, които заради Бога ще вършите. Къде днес има децата на Абу-Хурайра? Няма имущество, няма деца, дали те са или не. Но ние, които не гледахме неговото потомство, нито гледахме неговото имущество или къщи. Но когато зовим неговото име, казваме, Хазрат Абу Хурайра, нека Бог да е доволен от него. Разияллаху анху. Той каза, преди няколко дни един арабин дойде. Той каза, че аз съм от децата на Билал. Дали той говори истина или той е лъжил. Но моето сърце искаше те аз да прегърна на него, че той е от децата на онзи човек, който в джамията на пророка саллаллаху алейхи ва саллям зовеше азан. Днес къде има децата на Билал? Ние не знаем дали той има потомство или не. Или къде са те живеят, къде са техните къщи. Не гледаме имуществата. Къде има неговото имущество? Но онзи, който зовеше в джамията на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той досега е вечен и ще бъде вечно жив. Те са добрини, които са вечни. За Билал от него има 44 традиции разказани. В Бухари и Муслим има 4 традиции. В една традиция пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че раята иска да се срещне с 3 човека: Али, Амар и Билал. Един път Умар, Абу Бакър разказваше неговите добрини. Разказвайки добрини на Абу Бакър, зовейки към Билал, каза, този Билал, той е нашата глава. Той разказва за Хазрат Абу Бакър, но той зови към каза, че това е една добрина от добрините на Абу Бакър. Защото Хазрат Абу Бакър освободи на Билал от робството.
Аид бин Амр каза, че Салман, Хазрат Сухайб и Хазрат Билал бяха в една събрание, Абу Суфиян дойде. Тогава те казаха, кълня се името на Бога, че сабите на Аллах, те не удариха на неверниците. Абу Бакр каза, че вие за сърдар на Курешите така казвате. Те отидоха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, Абу Бакр. Когато той слуша, че така те говорят, че ние не взехме отмъщение както трябваше, Абу Бакр не хареса това нещо. Той каза, че вие за сърдар на Куреши така казвате. И след това той отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и каза тези думи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Абу Бакр, че може би те са ядосни от теб. Ако те са ядосни от теб, тогава наистина Бог ще става ядосен от теб. Това Абу Бакр се върна при тях и каза, о, моите любими братия, вие сте ядосени от мен. Абу Бакр така отиде при пророка, че може би пророк съвсем ги спира. Но обратно пророк съвсем каза, че ти така правиш, че те ставаха ядосни от теб. И гледа на Абу Бакр, той веднага се връща при тях на тези бедни хора и каза, о, моите любими братия, скъпи братия, че вие сте ядосни от мен. Те казаха, не, о, нашия брат, нека Бог да ти прощава. Не е така, ние не сме ядосни от теб. Аз Абу Муса каза, че аз при пророка саллаллаху алейхи ва саллям бях, когато той Джарана, който в Мека и Медина едно място, там беше, а Билал беше с него, един арабин. При пророка саллаллаху алейхи ва саллям дойде и каза, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, дали вие няма да изпълните договора си? Пророк саллаллаху каза, ти да имаш блага вест. Това този рабин каза, че много пъти вие казахте блага вест. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям Муса, гледайки на Билал, пророк саллаллаху алейхи ва саллям се връща към Муса и Билал, както той е ядосен от него и каза, че той отказва от благовест. Аз давам благовест на него, той отказва той. Вие да вземете тази благовест. Те двама казаха, че е нашия пророк. Ние вземаме това. Тогава пророк съм каза, че там пророк съм взе една вода и каза, че пиете от тази купа и да вземе тази, сложите вода на главата си и на гърдите си и да се радвате. И те взеха тази купа и както пророк саллаллаху прави, както пророк саллаллаху каза на тях, те така вършиха. И ето ме Салима каза на тях, че каквото вие имате в тази купа, че малко да дайте на майка си на Самсуна. Те дадоха малко на нея също. Али бин Абу Талиб каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че всеки пророк дал 7 ученици и аз съм имам 14. Не каза, кои са те? Аз Али каза, че аз ме двама синове, Джафар разилаллаху анху и Хамзар, Абу Бакр, Умар, Муса бин Умейр, Билал,
и Салман и Миктад, Абу Зар, Аммар и Абдулlah bin Масуд. Зайд бин Аркам каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, Билал колко добър човек. Той е глава на всичките, които се зовят азан. На него, след него ще вървят, който зовят азан, и най-дългите шии ще имат, който ще зовят азан. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Билал колко е добър човек, че мъченици и който зовят азан, той е глава на тях. И висок ще бъде Билал, който ще има голямо място. В една традиция пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че от камилите на рая една камила ще бъде даден на Билал, и той язда на тях. Една на Билал каза, пророк саллаллаху алейхи ва саллям дойде при мен и поздрави на мен. Каза, че дали Билал е тук? Аз говорих, не. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, мисля, че ти си ядосен от Билал. Че аз казах, той обича на мен, и всеки дума той каза, че тази дума каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тази дума каза пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава жена на Билал, пророка саллаллаху алейхи ва саллям каза, каквото Билал казва на мен, от мен, то е истина. И Билал няма да лъже с теб. И ти да не се ядосвай от Билал. И до тогава Бог няма да приема нищо от теб, добрини, докато Билал е ядосван от теб. Абу Хурайра каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че е пример на Билал, като е от меда и от печела, когато на тия дава мед, то всичко става сладко. Една на Билал каза, че Билал, когато лежеше на леглото, се молеше така. О, моя Бог, прощавай на мен моите грехове и за моите слабости прощавай на мен. Аз Билал каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на мен, че о Билал, когато умреш, когато така, че ти си беден, да не умреш така, че когато си богат. Аз казах, че как ще стане, че така да почина, да съм беден, да не съм богат. Пророк съм, че каквото Бог ще ти даде и да не пазиш това. И каквото искат теб и да не спирай това. Аз казах, о мой пророк, аз ако така да не правя, какво ще стане? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, така ще вършиш, иначе ще имаш огън. И ако някой иска от теб да дадеш на него, а да не така, да събираш, а да не харчиш. Харчене е много важно. Когато Билал почина в халифат на Умар в 20 хиджри в Дамешк, Сирия, някой казва в Халб, тогава Билал беше повече от 60 годишен. Някой казват, че 18 хиджри той почина в Дамешк, гробище до Бабу Сагир е прогребен. Втория халиф, разияллаху анху, разказвайки неговото място в исляма, някакви неща преди разказах, но за разказване за тази тема, може би в началото си пак ще разказвам, повторим нещата. Аз Билал беше от Хабша, той не знаеше арабски език, но говореше арабски. Когато говореше, правеше грешка. Хабса казваше на Шин, син,
Билал зовеки азан, Ашадо не казваше, каза се Асадо, и хората в Арабия усмихваха, защото те мислеха, те са по-добри от него. И те не можаха да говорят те не могат да казват на роти, те казват роти. И на джури ще казват, че не искат, не може да разказват самите арабите, както не раби хора. Няколко думи на арабски език не могат да говорят правилно, така и арабите не могат да говорят. Но като има, те не мислят тези неща, че казват, че ние сме по-велики от другите. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато гледа, че хората усмихват на него, и когато той зови азан, Бог се радва на небето. И Бог харесва това. Билал беше от Арабия и по това време взеха на хората от Африка като роби. И до сега такива програми имат. Но пророк саллаллаху алейхи ва саллям не беше от тези хора, който другия народ да стане роб. При него всичките народи бяха равни и създадени от Бога. Той харесваше на юнаните и на хабшите, както на арабите. И неговите любими бяха Африка, хора от Африка, като араби, както юнани от Гърция. И този обич беше, че тези неарабите народи обичаха на него така. И които хората, живеейки в Арабия, не мислиха в техните сърца заради тази обичта. Те обичаха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Хора, които нямаха знание за това, за този обич, които не знаеха скритите неща на лоялност и обич и любовта, те не разбраха тази тема. Пророк се ражда в Мека, той беше арабин и в Курешите той се ражда и на другите народи, които Куреши мислиха на другите народи на Арабия по-нисък от себе си. Той нямаше никаква връзка с Абша. Ако някой племе на пророк съм харесва, то беше Бану Хашим. Ако пророк съм харесваше на някой, той бяха Курешите или на арабите. Защото те бяха от негови народи, те да харесват на него. Но в другите народи, на които вашите войски убиха, на които хората, мусулманите унищожаваха на тях. В войните те имаха сражения пред мусулманите, но въпреки това те имат обич към пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Как може да стане това? Те за тези неща щяха да имат враждебността, но какво има в историята? Първо, ще гледаме този обич народа на Масия, когато арестуваха на Масия и неговите ученици, Петрус, на когото той каза, той ще стане халиф след мен. Полиция каза, за да идваш след него. Може би ти си с него. Полицията имаше съмнение, че ако идваш след него, ти си с него. Той веднага каза, че аз не съм, не вярвам в него. Аз кълня на него. А не съм отказва, също той прокълни. Няма съмнение, че неговите ученици обичаха на него, на Исус. И след това Петрус на него също
хвърлиха на кръста и той прие смъртта. Той не отказва от подчинението на Исус. Но когато сложиха на Исус на кръста, тогава неговата вяра не беше много твърда. Тогава той имаше страх, но след това той прие тези неща. Това беше една гледка на този обич, който неговия народ имаше с него. И срещу това ние гледаме робите, които вярваха в пророка саллалаху алейхи ва саллям. И те обичаха на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Билал, който беше един роб от Африка, от Хабша, той, който имаше обич към пророка саллалаху алейхи ва саллям, ние гледаме, че как действа на Билал този обич. Някои хора те обичат на своя любим, но и в истина те имат граници за този обич. Ние това гледаме, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, който от Хабша беше, а не само курайшите, целия Арабия имаше омраза към Билал. Но пророк саллалаху обичаше на Билал. Дали това беше само за един равността, че да обичам на него, или той показал истинския обич за показване, или истинския обич беше към Билал. Това само Билал може да гледа, ние не. Ако някой да трябва да имаме пари Билал, той как гледа това, че също разказвайки мина 13 века, повече от 13 века, как ние може да гледаме тази случка? Ще гледаме, че Билал как мисли за обичта на пророка саллалаху към него. Като пророк саллалаху, който обич имаше към Билал, той какво мисли за този обич? Тук няма въпрос, че аз какво мисля. Тук какво този въпрос не има, че пред един век хората какво мислят, или в другия следващия век, или последователите какво мислят за това. Въпросът е тук, че малкото изречение изоставяте, че хора другите какво мислят, че последователите какво мислеха. Ние да гледаме, че Билал как гледа на този обич. Да гледаме. Това е едно изречение, което пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, преди разказах, че вие подигравате, когато Билал казва Асадо, но Бог се радва на небето, слушайки неговия азан. Но той дава повече уважение на неговия Асадо, на вашия Ашадо. Това беше от дълбокия обич, който пророк саллалаху алейхи ва саллям имаше. Или пророк саллалаху алейхи ва саллям само даде един отговор на тях. Или това показва, че това е една дълбока обич и любов към Билал. Ще гледаме с този това изречение Билал какво мисли. Билал взе този резултат. Дали че вашето сърце аз съм от другия народ, който е извън от човечеството, който е само и като са роби. Билал мисля, че вие харесвате на този човек. И въпреки съм от такъв народ, който са роби, на мен пророк саллалаху алейхи ва саллям обича от тази случка. Отиваме малко назад. Този човек, който казва, че мати лилахи раббил алемин, за пророка саллалаху алейхи ва саллям каза, Бога каза за пророка саллалаху алейхи ва саллям, мати лилахи раббил алемин, че моята смърт е само заради Бога, който е повелител на светове. Пророк саллалаху алейхи ва саллям почина, нови власти има, нови хора идваха, нови промени има. Едно време мина, нови власти, много промени има. Някои последователи от далечните земи от Арабията отидоха. От тях също един беше Билал.
тази промяна, която имаше след смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той отива в Сирия и отива в Дамашк. Един ден някои хора се събираха в Дамашк за Билал. Те казаха, че по времето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям Билал зовеше азан. Ние искаме, че Билал пак да се зове азан. Те казаха на Билал, а за Билал отказва, че аз няма да зове азан. Билал каза, че след пророка саллаллаху алейхи ва саллям няма да зове азан. Защото когато искам да зове и помня времето на и благословено времето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям идва пред мен. Затова аз не мога да зове. Това е извън от моите сили. Аз Умар беше в Дамашк през тези дни. Той беше там. Хората казаха на Умар, вие казахте на Билал, той да зови азан. Има тези хора, които гледаха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и нашите уши търсят този глас и това време да идва пред нас. И ние слушахме зовите на Билал. Гледаме, че пак да слушаме един път азан на Билал и да помним това време. Има и такива хора, които не гледаха времето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, само слушаха думите. Има и такива хора тук. Техните сърца искат да слушат азан на този човек, на който пророк саллаллаху алейхи ва саллям слушаше неговия азан и той харесваше на него. Аз Умар вика на Билал и каза, че тези хора искат, че вие да зовете азан. Той каза, вие сте халифа на времето. Ако вие искате, аз ще зовя. Но моето сърце няма сила. Аз това ви казвам. А Билал стои и с висок глас така зове азан, както той в времето на пророка се зовеше. Помнейки времето, неговите последователи, които бяха от Арабия, слушат този азан, сълзи излизат от техните очи. Някои плачат с висок глас. Аз Билал зови азан. И слушатели помнят времето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, те плачат. Но аз Билал, който беше от Хабша, на който той беше като роб, който нямаше никаква роднина с арабите, нито като братия. Ние гледаме, че какво действа на неговото сърце. Това хора от арабите помниха времето на пророка, който не бяха по времето на пророка. Те също плачиха или гледайки един на друг те плачиха, но с Билал, който не беше от Арабия, като роб беше. С този зан как действа на него, когато свърши азан, когато Билал свърши азан, той препада. И след малко време той почина. Това е, че като до мен са арабите и неараби са равни. Този обич, който тези народи, които не бяха араби, те показаха своето истинното свидетелство за обичта към пророка съвсем, както пророк каза, че няма разлика между рабин и нерабин. Това е един пример и свидетелство, който слушаха звука на пророка съвсем и те гледаха то как действа. Това дава доверие на тях, че самия народ нямаше този обич, който пророк саллаллаху обичаше над него. Това беше нашия Саййидна Билал, който на своя глава и пророк и с него обич и за единството на Бога в
сложейки в своето сърце и показва своите дела, дава тези примери, който е добър пример, е хубав пример за нас. И така и пророк саллаллаху алейхи ва саллям как харесваше на своя роб. Ние не гледаме тези примери на друго място в света. И това е нещо, което днес дава обич, братство и ще чупи зенджири на родството. Днес ние имаме спасение в това, че за вяра в единството и обич към пророка саллаллаху алейхи ва саллям и да вземаме тези примери в своя живот. Нека Бог да ни даде възможността ние да вършим тези добрини. И така свърши разказано за Билал. Сега няколко джаназе ще разказвам за джаназе. Първо Мулана Талиб Якуб, синът на Тайеб Якуб, Мублесил Гинета Токаго, 8 септември. Той почина, беше 63 годишен. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. От детство той се обръща към религията. Той живееше в Тринад. От детството спазваше 5 молитви, рецитираше Коран и четеше ислямските книги. След основно учение, той е в Бритиш сервис и 13 януари 1979 година той дал своя живот на Бога и отиде в Джамия Ахмадия Рава. И в 89 година той стана шахид. И 87 година Сайда Шахин Сайба и Мирза Мунаввар Ахмад Сайб, Сабек Наиб Назир Кадиян, неговата жена беше внучка на бай Мирза Баркат Али Сайб. Първо той отиде в Заир Африка като мисионер 70 година до 92 година той там беше. И след това той отиде в Гана и Кокорудова Кумаси отиде на две различни места. 79 година, 2004 година той служи там. Тогава той стана много болен. Когато той имаше здраве, той отиде в Тринидад. В Фрипорт той в крайното време служеше. Различните света държави с преданност, служейки със свое знание и опит, той показва с ислямското учение. С всеки член на джамата той имаше силна връзка и хората на джамата. Те също имаха връзка с него от много години. Той имаше проблеми за диализис. Той отиваше за бабра си, бяха болни. Той беше много скромен човек. Преданост имаше, търпелив беше, починяваше. Много добър човек беше. И се усмехвайки и той се срещаше на хората. И той намази тахаджуд, рецитиране на Корана преди нощта за спинане. 8 рекат навафил се молеше и пазеше традициите на джамата и на своята фамилия казва тези добрини. Той беше много добър човек в семейството си. Той изостави жена и син Наср Якуб, две дъщери Амина Якуб и Адила Якуб, две дъщери, двама братя има, 3 сестри има, които са там в Тринад, някои са в Австралия и братя и сестри. И има едно за пред 30 години правих бед. Молана Саб дойде в Тринад и на мен учеше много неща.
И така много се радваше. И това стана. Талиб Якуб. Те моят син Таyyib Якуб. Той казва, че аз ще стана мураби. И сега в Джамия Ахмадия Канада във втора година той учи. И там беше МД лекар, че той беше много добър човек. И на всеки лекар и сестра, който лекува него, те мислиха, че той добър човек, беше болен. Малко място има в болница, той ставаше и даваше място на другите. За болните хора, за лекарите, той беше един пример. За хората той беше един пример. Мишен Чарч Тринад и той го пише. В истина той беше един мисионер. Имаше тези качества за мисионерите. Починяваше на халифа, той беше напред за това. И служеше и починяваше каквато работа ние дадохме на него. И питваше да върши с добър начин. На Бога и на него пророк Сарасарам и на обещания Мусия той обичаше на тях. Рецитираше Корана и таджуд намаз, пазваше. Касам Рай там в Мурбиси той каза Тринад. Той каза, че аз отидох като мисионер в Тринад. Молана Сайб беше много слаб. И той е сега млад, през 2-3 години отиде там от Канада Джамия. И след малко Молана Сайб 50 минути пътувайки с жена и син дойде да се срещне с мен. И с много обич той се срещна с мен. И втория ден или третия ден с меседж или се обадейки питаше за мен, че ти си нов, ти имаш нужди. И така и посъветваше и водеше на всеки малък и голямото среща добър начин. И посъветваше да имаме силна връзка с халифа. И също казваше, ние трябва да се молим за халифа. Дъщеря се допише, винаги казваше, преди изпитите и за всяка работа да пишеш на халифа. Мунир Ибрахим там един Ахмади има, той каза, че когато ние отидохме за проповед, Молана винаги участваше и казваше за проповед. Той беше един пример. Казваше, ти отива на север, аз те отида на други. И повече да проповядваме. И винаги се усмихваше с него. Има другите мисионери, има и други хора. Те също така пишат. И ако някой вършеше малка работа, много хвалеше за неговата работа. И всеки пише, че той винаги усмихваше. Беше много добър човек. И когато беше студент, ако приятелите се ядосваха, винаги казваше, ние сме Ахмади. И да не се ядосва на другите братя. Аз винаги гледах, че той усмихваше. С халифа той имаше много силна връзка. Както ви казах, че неговите деца също казват, на нас той казваше, че да имате силна връзка с халифа и така пише писма на халифа. Един Ахмади Нареш каза, че отивайки в неахмадите джами търсят истина, когато се срещна с Молана Талиб и пред да слушам него проповед, то неговото същество действа на мен, на моето сърце. И за това той прави бед. Талиб Якуб Сахиб с много добър начин той изпълни своя живот за Бога и винаги казваше, където халифа ще казва на мен, аз ще работя. Ако където той в Пакистан, постингите има, няма да се връщам, съм готов и като действие, когато беше в Пакистан, той учеше панджаби. Че ако тук ще работя, ще говоря на панджаби хора
Така той учеше Панджаби. Нека Бог да прощава на него и да уличава неговото място в рая, да пази на неговата жена и деца и нека те също да вършат добрини като него. Второ джаназа има инженер Ифтихар Али Кураши, който Сабак Викрама Салис и наиб садър беше за Тарикедин. Бог му дал дълъг живот на 3 юни. Той почина, беше 99 годишен и на лилави на лехраджиум. Баща на Ифтихар Али беше Мумтаз Али Кураши. Той беше ветеринар лекар. Ифтихар за Meerut India се ражда. Second year higher education той свърши в Meerut и в Thompson Engineering College, който сега е университет, там учи. И в 1940 година той свърши graduation, бакалавър. Когато беше студент, той стана Ахмади. Неговия баща не беше Ахмади по това време, но Ифтихар Кураши, четейки книгите на обещания Масих алейхи салам, той става Ахмади. И неговия войчо Мумтаз Кураши, чрез него той стана Ахмади. Неговия баща на войчо Мунши Фияз Али беше Ахмади. Мумтаз Кураши живееше при чичо си. Тураб Али не беше Ахмади, но Ифтихар Али с Мухтар Али при чичо Ифтихар Али той отиваше. Кураши Ифтихар Али той имаше литература и Дехли Джамаат и публикуваше памфлети. Тези памфлети също Ифтихар Али четеше. И пътувайки той четеше тази литература и даваше на баща си. Ифтихар се, когато в Томсън коледж учеше, неговия войчо Мумтаз Кураши и пишеше писма на него и казваше да стане Ахмади. Ифтихар Али също отговаряше тези писма. По това времето спазваше таджуд молитва и много се молеше. Но в сърцето той имаше страх. И той каза за това положение на втория халиф и питал няколко въпроси. Хазур отговори, че вашите въпроси са хубави и много трудно давам на теб като писмо. Вие да четете тази книга. Ифтихар Али взе тази книга от чичо си и четейки, той имаше отговор за своите въпроси. Новембър 1941 година, чрез писмо той прави бейт. 1942 година той отиде на годишно събрание и гледайки на Кадиян той много съдейства и речи на втория халиф с много внимателно той слушал и там пак прави бейт. И така по ръка той прави бейт. Всяка година в годишно събрание на Кадиян той отиваше. Се срещаше с втория халиф. Каквито въпроси имаше, той поставяше пред Азур и имаше отговор. И така, увеличавайки своята вера, се връщаше обратно дома. И в Индия той след там работеше докато Пакистан освободи. В Пакистан Апаши и енергия той работеше. В различните градове той работи. С много добър начин той работеше с държавата от юниор инженер. Той стана чиф инженер и за Government Punjab той стана секретари за енергията и за така той служи на Пакистан с много добър начин. 83-та година той свърши и след това той прави вакф. Но когато третия халиф дойде от Дореспен и прави за една комисия за инженерите и Ифтихар Кураши беше първия чермен. Той беше чиф инженер по това време. След това той стана пенсионер
и за след пенсионер той дава своя живот за религията. Третия халиф взе на него и той стана вакил мал салис тарикидит до 80 година. Предваше след това избираха на него. 25 години той беше председател на асоциацията и чермен беше. И по времето на четвъртия халиф той много работи върши и Тарикидит квартърс сагради на джамата той построи и той беше наблюдател на този отдел и различни проекти. Той стана чермен за тях. Фазли Умар Афтал, Джами Амдия, Хилафат Лайбрери и така директор Фазли Умар Фаундейшн беше. 2007 година на него наиб Садар Маджлис Тарикидит правих с много добър начин и труд. Той вършеше своята работа. Той гледа на 4 халифи на винаги. Той подчиняваше и обичаше на халифите. Много мълчаливо той работеше. Като мисионер 37 години той работи. Той работи с много добър начин. Бог му дал двама синове и 3 дъщери. Един син е архитект и един дъщеря е лекарка. Нека Бог да прощава на него и неговото потомство да продължават добрини като него. Трето джаназе Разия Султана госпожа Мौलवी Хаким Хуршид Ахмед Сахиб беше неговата жена. 81 година тя почина. Нур Мохамед Баксер последовател на Повстани Мусия, тя беше нейна дъщеря, неговата дъщеря. От десетилетия спазваше молитвите, беше много хубава, гостоприемлив беше и мъжът му Мия Хуршид Ахмед Сахиб беше съдър маджлис и много комисии идваха при тях. Тя беше гостоприемлива. 84-та година Мौलवी Хуршид беше в затвора. За това време тя беше много търпелива в това време. А не само това, всеки ден раздаваше храна и изпращаше в затвора и мълчаливо вършеше добрините и много помогна на бедните момчета и момичета да се венят. Тя обичаше много. Тя беше мусия. Една дъщеря тя застави. Нека Бог да прощава на нея. След джаназе господин Мухаммад Tahir Ahmad Ibn Muhammad Mansur Hasan Naib Nazir Qadian. Досе се за канцер, рак. Той почина в Кадиан на Лехраджа. Той от Хайдрабад беше. Джамия на Кадия свършейки. И септември 89 година до крайните си. В различните места той работеше. В Шоба Мал той работи. Бетул Мал Рама 7 години, Замат Мал Вакфе 9 години, инспектор Бетул Мал Наиб Назар Мал Вакфе 3 години, Назар Мал Вакфе 8 години, Наиб Назар Бетул Мал 2 години той работи. Много добър човек, скромен, служеше много добър начин на джамата. И в Индустан той много пътувал. За система за парите той посветваше на хората. С благословението на Бога. За неговото пътувания. Вакфе дед. Бajut много величи. Той беше муси. Той изостави. И стари родители и жена и двама синове. Мौलाना Мохаммад Карим Сахиб Садък Забар има голям язет.
Инам Горисаб Назиралал беше неговия братовчет. Неговия брат му беше сестра в Кадиян. Нека Бог да прощава на него, да пази на децата му. Азим Вакил Ахмед, Азизам синът на Мирза Халил Ахмед, Устад Интернешнъл Гана. Акил Ахмед отиде в Пакистан, където той имаше тюмър. И след това на 13 години той почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. От детството спазваше молитвите и гледаше на своите братия, подчиняваше на големите. От Гана той 6 големи. Той застави родители, двама сестри, Азиза и Набила. Те са в Кфено. Баща му Мирза Халил Бек, Интернешнъл Джамия Ахмадия Гана, служи там. Другия устад Насир Ахмед Саб Гана пише. Той е учител в джамия. Акил Ахмед много харесахме на него. То винаги смъкваше. Много добър и починяваше на големите. Спазваше се молитвите си и рецитираше Корана. И от малко време той наизуст учеше Корана. След магриб намаз отиваше в джамията и четеше Корана. След свършейки работа за училището, винаги и четеше Корана и така той спиеше. Казаше, ставайки голям, ще станам раби. Нека Бог да улича негото място в рая на родители и на сестри да даде търпение. Тук джаназе не идват. Много хора казват да чета джаназе. Затова техните джаназе няма възможност на печенето, защото имата. Ако ще чета само името, много време трябва. За няколко хора аз водя джаназе. Обикновено другите хора дават моби и да казвам на тях, че всичките джанази, които те участват в това, нека Бог да прощават на всичките тези хора, които даваха моби, да има джанази на техните любими, на тези роднини, Бог да даде търпение и сила и да те да продължават добрините на своите роднини. След 5 км тези невидими джанази ще водя, иншалла. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر